Very warm welcome, ladies and gentlemen. My name is Florian Schmidt from New Holland. Днес имам удоволствието да ви представя последната новост от New Holland – комбайн CR11, чиято премиера беше на Агритехника 2023. Това е изцяло нов модел в продуктовата ни гама. Земеделието се нуждае от машини с все по-голям капацитет и все по-ефективни и които могат да прибират реколтата по-бързо заради все по-кратките прозорци за жътва. Това са очакванията, които имат земеделците от един комбайн. Кои са ключовите предимства на тази машина? Тя е с увеличен капацитет, повече конски сили, имаме изцяло нова драйвлайн концепция. Махнахме всички вериги от машината и основните задвижвания на ротора и фидера са механични, което е CVT Drive, даващо ни много по-добро представяне. Ако имаме задръстване на комбайна, което е малко вероятно, операторът много лесно може да деблокира машината. Увеличихме големината на роторите, те са по-дълги и по-големи в диаметър. Увеличихме капацитета на увършаване. Всичко това води до повишаване на ефективността. Друго ключово предимство на модел CR11 са ниските разходи при жътва в сравнение с всички други комбайни на пазара. Направихме подобрение на очистващата система. Имаме изключителна чистота на зърното, която не е постигана досега. Комбайнът разполага с две очистващи системи в тази машина. Едната е предварително почистваща, а втората – финално почистваща. Имаме увеличен капацитет на бункера за зърно – 20 000 литра, който е най-големият на пазара, а 210 литра на секунда е капацитетът на разтоварване на бункера. Другото важно нещо, имаме най-ниските загуби, които някой може да постигне на пазара. Машината може много лесно да бъде поддържана, като всичките й части са с улеснен достъп. На Агритехника получихме златен медал за изцяло новата концепция на тази машина.